Единственият начин, за да се поддържа една връзка, това са следните няколко неща, които са много простички. И какво всъщност е думата просто? И какво е думата сложно? Думата просто, нейният корен, това е ръст. Тоест, когато нещата са прости, тогава имаме надграждане, тогава имаме израстване. А на думата сложно, коренът е лошо, с лошото. Затова сега ви давам простичките неща, които работят чисто практически, за да може една връзка да съществува. И разбира се, в годините е нормално да има някакви изменения и промени, но е важно да се придържаме към това, а именно това са малките неща всеки ден. Абсолютно всеки ден да правите малките жестове, малките изненади. Дори да си имате някакъв ритуал или пък някакъв тип специален поздрав, който да е свързан с физическото докосване или пък вашият език на любовта. Това нещо говори, мен ме има и теб те има. Теб те има в моя живот. Ти си част от моя живот. И за мен ти си важен. Когато вие го правите, мъжът до вас също ще го прилага, също ще го прави, също ще ви го показва. Другото нещо, без което една връзка не би могла да просъществува, това е истината. Ако имате маските, ако постоянно сте с очилата или розовите очила, или някаква маска, или играете роля, какъв е смисъл? Най-ценното нещо е това да бъдете автентични. И знайте, че човека ще ви приеме такива, каквито сте. Някои от вас тук имат развити усещания, някои от вас са зъботехници и така нататък. Аз, примерно, на моя партньор си му заявих. Аз говоря с ангелите, аз канализирам информация, аз общувам с Бог. И това е моя мисия. Това е моя план, който ме буди сутрин. И това съм аз. И тук вече оставате. Вие сте топката, която е била във вас, сте я дали към него и оставате в него. И той ще го приеме. И другото нещо, което поддържа една връзка, това са общите хобита и интереси. Защото така можете да имате качественото време, а както вече разбрахте, от качественото време тръгват нещата, тръгва разбирането, от качественото време имаме емоционалната свързаност в дълбочина, имаме ясната визия за нещата.